Hakkım. Brownie. Eto, Ivanski, bravo. Браво, малък!
Момент! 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 Как се завърши? Thank you.
една от тука. Хайде, връзте за сливата. Айде, айде. Честито. Благодаря, мане! Да не отговорим. Аз тия специални за нас. Дай само да не Колеги, много ви моля да останат първо победителите до техните министри. Кой къде е застава? Да никакъв шанс няма. Всички участвите да вземат позиция. Да. Ела бе, спасе! Стане. Марко, да бе, Марко, да бе. Само си свали шапката. Свали си шапката, че не ме да познават хора. Ела тука. Шапката ли ти стяга, господин, заслужил професор? Е, така е. Чакайте шапки, когато които гледнещен. И не виждат, не че малко си да се. Това е много специално. Уважаеми колеги, приключи 20-та юбилейен турнир за купата на ректора на ОНСС по тенис. Дава думата председател на Академичния спортен клуб, професор Свети Георги Побиноса с професор Георги Янков. Заслужил професор. Заслужил професор. Да каже няколко думи за турнира и изобщо за развитието на клуба до момента и за новото бъдеще. Професор Янков. Благодаря, нашия преподавател, доктор Спас Ставрев. Надявам се скоро време доцент. Действително, създадахме една прекрасна академична традиция. Аз съм повтарял много пъти и на заседания на академичния съвет и по други поводи, че един истински университет и момент го предполага развитие и утвърждаване на академичен спорт. И такава ми беше идеята и на моите колеги, когато преди 20 години решихме да създадем академичен спортен клуб на преподавателите и служителите от УНСС. И тогава по предложение на един от колегите го откръстихме Свети Георги Победоносец. Нали, той каза да го кръсти на нашия председател и аз не възразих. Който случайно. Но, като шегата на страна сложен, създадахме една прекрасна традиция. 20 годишната възраст, това е прекрасна възраст, нали, така пълна с жизненост, с енергия, с потенциал за развитие в бъдещето. И аз се надявам, че и 25 годишната, надявам се и 50 годишната, ще си честно. И ти ще ни приветствам. И освен това, забележете, купата е, кръсихме купата на ректора на УНСС. Нито един университет няма такава традиция в България. Да има купа по тенис, нали, на кръсване на ректора на университет. И аз се радвам, че и предишните ректори, особено професор доктор на икономическите науки, Сатев се оказа голям радетел, привърженик, а той е и член от създаването на клуба на нашия клуб. Така че аз съм така убеден, че тази традиция ще продължи.
благодаря така за това, че ни слушахте. А сега? Професор Яков, има към всички участници да направим традиционните подаръци за участие от организаторите. Добре. Господин ректор, се пада на него, който е ректор. Средето, добре, че се пада. Пишете какъв ви е протокола. Вижте сега, заслужил професор е като заслужил майстор на спорта. Да. Професор Янков направи много хубави неща, обаче създава като заслужил майстор на спорта по политология. Ми създава проблем. Първият проблем, който ми създаде е, че следващият председател на клуба, който трябва да търсим още от сега за 50 години, също трябва да се казва Георги. Вторият страхотен номер, който ми изигра и си го приписва за уникална заслуга е това, че клубата е на ректор. Нали разбирате какво значи това? Че ректор е изключен от играта. Той не може да дойде от това. Няма как ректора да спечели купата на ректора и да си я връчи. Става много така не демократично. Той познава политология. Да, така че ме елиминира от играта с това уникално решение. Но 20 годишната наистина е уникална. Защо е уникална? Уникална е, защото това е излизане от тинейджърството. Турнира вече не е в тинейджърска възраст. Той навлиза в по-зряла възраст след 20-та си годишна. И аз ви призовавам и заедно с това ви обещавам да пазим тая традиция и да я разширяваме, защото традиции много лесно се разрушават и прекъсват, трудно се създават. А наистина в тия трудни разбирни години, които преживяхме всички заедно, 20 години, държаш една традиция, е нещо изключително важно и затова искам първо на него да благодаря, след това на ръководството на катедрата и на всички участници, които в по-голямата си част са традиционни участници. И какво? Ми дай да награждаваме шампиони. Така. Добре, това си? Давай. Аз като участник във всичките 20 турнира до момента и като многократен победител, за мен е удоволствие този като главен съдия да съобща класирането и след редица оспорвани битки, класирането придоби следния вид. Полуфиналисти са двойките Димитър Ненков и Диана Митева от катедра финанси и Спас Ставрев и Георги Йорданов. Това са полуфиналисти. Двамата финалисти, Мавродиев и доцент Драганов, се бориха доста успешно на финала и след оспорвана битка, край на краища трябваше да се съобразят с по-добрите и загубиха с 2-1 сета. Второ място в турнира, първо да гледате за трето. Завършва наградите. Връчва, давам да връчи наградите професор ректора. До тук каза къде е местата. И може би имате по-сериозни занимания. До сега казва, че въпреки че в катедра финанси не си платили достатъчно, за да бият. Значи даваме възможност. Значи следващия път им даваме възможност. Кой е на второ, на трето? Приказваш като професор по философия. На кой връчваме? Първо връчваме накрая на полуфиналистите. Не, аз съм достатъчно на вас. На финалистите и вице-шампиони. Петко Мавродиев, хонорован преподавател, купенец в катедра
Петко, честито. Благодаря. Сребърният медал е нещо лирико. Живко, особено ми е приятно, че наред с всичко, което съм те натоварил, имаш място да дойдеш и тук. Ви се сега, второто място, вице-шампионското е уникално. На времето имаше една приказка, че Рейган и Брежнев тичали. Обаче Рейган, защото е артист, нали, малко по-такова, на първо място. И какво пишат в Правда? Пишат, че нашия пръв еди какво си, еди какво си, е вице-шампион. А Рейган се класира предпоследен. Така че дай за предпоследен. Да. Което е вярно, нали така? Да, вярно е. Те са втори, вие сте предпоследни. На победители в турнира Иван Стоилов. Шампион си е шампион. И Николай Мирдон. Жико, чест се горе на това. Чест се горе на това. Това са изплатения, ние не сме изплатени. Има нещо мътно в цялата работа. И както винаги, за щедростта на ректора и вниманието на председателя на спортния клуб, всички участват. Внимание, той направо ме измудва. Измудва? Добре, значи... Добре, следващия път така ще го формираме. Ще стеем информацията. Всички участници ще получат възпомагателни плакети и тениски. Да, добре, давай спаси. Дай вика 1000 лева, вика миналата година колко бяха? Е, 600. Инфлация, инфлация... Георгия, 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 Георгия. Инфлация. Браво, Драгомир Стефанов, няма го. Драгомир Стефанов, кой ще бъде? Сашо Пенев. Професор Димитър Димитров. Професор Димитър Димитров, който е и носител на Купата на Хелс, който е на Купата. Аз съм чудов славник. Имат други проекти. Други проекти имат за тебе. Не успяхме да... Нагласахме местата на нещо. Тя му ще направи. Ти не потвърди, Живе, не потвърдихте... А, не, не, нямаше. Ние чекахме до... Това ми е свидетел, професор. Това ми е свидетел Кирил Гермогер, който има... Учителя, седята на стола. Марко Димитров. Марко. Особени в организацията на Ковето. Главният организатор на Ковето. О, мое се учителя. Сладко момче е той. Николай Дончев. Николай Дончев. Имам подарък? Учи се от кариера. Кой е? Еми казах му да спрашам. Той е един характер и той... Ето днеска се облъгат със сърбите. Но те се включи за първа година и за втора вече. За първа, да. За първа и надявам се вече на финала. Добре, да хвоя. Благодаря. Благодаря ви, господин ректор. Честито. Благодаря ви. Това е Сергия. Германия. Рано заявката. Разбира се. Оле, колеги, да се бъдем. Професор Яков има специално. Господин ректор, ще бе награждава. Питал ми се да заедри пътни. Ой, подари на и номера ми знаят. Оценявате. Мъчил се да контролираме това, че ни го послухме да участваме на като кръстяхме купата на вас.
Живко не се смее, аз с 59 заставам сгорно и за снимката във вестника. Това си там не пише, че ти я се подбавя. Аз да ги познавам. Така, ако обичате, колеги, ако обичате, доктор на икономическите науки, Сватия София, директор на университета в честността и подкрепата и получи юбилейния 20 декабря по тенис, чупа на ректора на университет 2016. Академичен спорт е клуб Свети Георги Попиров, се заповедва физическо възпитание и спорт. За дългогодишните усилия и по случай юбилейния 20-ти турнир по тенис Куба на ректора на университет 2016. Аз се казвам Георги Победоносец, катедра физическо възпитание и спорт. Особено ми е приятно да връча тази награда на моя дългогодишен приятел и съратник професор Ян. И е бил финалист в турнира, да знаете всички. Бил е финалист в турнира. Вижте, аз мисля да му го върна, но мислям да го направим турнир за купата на председателя на Академичен спортен клуб и Победоносец. Не, и ректора да може да участва. Само, че ще имам хора, дето ще дигат мрежата, ще я натискат. Нали? Ще викат добра топка, господин ректор. Е, как? Ще местят чертите. Дори когато сега ще има резултат, ти добаваш. Абсолютно, възпитателно. Колеги, имаме още малко официална част. Давам думата на господин ректора. Георги, ще поканя моя един от любимите ми учители и уважавам преподавател, майстора на спорта Георги Стойковски, заслужил майстор на спорта Георги Стойковски, да дойде до мен. Ще ви кажа няколко думи преди това, за да разберете, че адреса, който ще прочита, наистина съм го написал аз. И то с особено чувство на удовлетворение и вълнение. Преди точно 40 години, 76-та година, първи курс студенти се бяхме строили тук и чакаме да дойде нашия преподавател. Пристига този мъж, разхожда се критично около нас и казва: аз съм Георги Стойковски, заслужил майстор на спорта. И затова тук нататък ще правим само майсторски изпълнения. И те наистина станаха майсторски, защото взехме да строим залата и от цялата работа физическото ни премина в строителни дейности. Но най-интересното беше, че накрая, за разлика да не споменавам, той не събра и си покрихме всички нормативи, които бяха. Тичахме там по вещи 3 км, правихме някакви успоредката, висови, клекови. Да, ама ние току-що излязли от казармата. Комплекса родина. Не се струваше детска игра.
Казвам това, за да разберете, че това, което ще ви прочета във връзка с юбилея на моя учител, е наистина от душа. До господин Георги Стойковски, поздравителен адрес. Уважаеми господин Стойковски, изключително ми е приятно от името на академичното ръководство на Университета за национално и световно стопанство и лично от мое име най-сърдечно да ви поздравя по случай вашата знаменателна 75 годишнина и половин вековния юбилей на вашия златен медал за дисциплината троен скок като първи европейски шампион на България в леката атлетика. Вие сте сред големите личности народния спорт. Участник в 2 олимпиади, 4 пъти балкански шампион, 7-кратен шампион на България, с огромен принос в развитието на университетския спорт. Авторитетен, обичан преподавател в продължение на близо 40 години. Що близо е повече от 40 години, какво правите? Който е изключително... И повече, защото 2-10 години хунерова. Който се изключва... Да, да. Който с изключителна всеотдайност, доказан професионализъм и истинска обич подготви много наши студенти за успешния им път в спорта и стана неделима част от университетската спортна слава и от голямото академично семейство на УНСС. Скъпи учителю, винаги ще пазя в паметта си прекрасни спомени за времето, когато бях твой студент. Ти ме научи да обичам спорта, предаде ми твоите уроци по отговорност и човечност, чрез личния си пример. Накара ме да повярвам, че с дисциплина и упорит труд се калява не само тялото, но и ума, за което ще ти бъда вечно благодарен. От сърце ти желая да са честити, спокойни и благословени дните на теб и на твоето семейство. Бъди жив и здрав още много години. Честит рожден ден и на много е лет. Благодаря. Благодаря за хубавите на сърце думи на нашия ректор и да ви кажа, че това е една находка за нас. Ползвайте го, защото това е човек, който има отношение към спорт. То се личи. Ползвайте го, няма да загубим от това нещо. А добър че аз си желая спортуви. Здраво! Благодаря. Господин ректор, има още една награда, която трябва да... Специалната награда. Това е на господин... На господин Цветомир Владимиров, управител на Вароко Спорт, с благодарност за подкрепата и реализацията на юбилейния 20-ти турнир по тенис, Купа на ректора на УНСС 2016. Нужно ли е да ви питам, чий възпитаник е господин Владимиров? Като един успял бизнесмен, обичаш спорт. На УНСС, естествено. Добре. Колеги, с това тържествена част на 20-ти юбилеен турнир за купата на ректора на улица приключи и сега ви каним на преди това традиционната снимка общата, след което ще ви каним. Може професор Яков. Много добрата игра на финалистите. Също аз, на моят партньор, който игра великолепно. И понеже искам това да ни обединява и да бъдем приятели, в този дух искам тази награда да посвятя на моят приятел Георги Йорданов, с който съм от 78 година заедно. Глупост! Искам да седи при това етаж. Къде е Жоро Стойковски? Тук е. Финалната купа на председателя на академичния спортен клуб Свети Георги Победоносец. И тази година заслужено тази награда ще я връча на доцент Андрей Нончев, който е един от учредителите на клуба и секретар на управителния съвет на академичния спортен клуб. Няма съжаление, той в момента има заседание на катедрата, и затова няма. Катедрата, но ще му бъде връчена тази специална купа за
тъй като не мога да спечели иначе купата. Е, мисля, че заслужава награда, заслужава награда. За фейерплей нищо не се печели. Да. Това е много награда.